зрители на B1B Action TV. Отново се включваме пряко от плажната ивица на Варненския район с Порохово, където ще ви предадем и вторият двобой от днешната програма, шести поред от третият международен турнир по плажен футбол Варна International Beach Soccer Cup 2019 между шампиона на България МФК Спартак Варна в синьо и бяло, срещу тях в червен и фанелки и сини гащета са поляците от Силесия. Първи рефер на днешния двобой е Стоян Димитров, втори е Стефан Димитров, трети е Димитрина Милкова, а времеизмервач е Иван Кирилов. Започваме с представянето на полския отбор. На вратата с номер 22 ще бъде Пьотър Левандовски, с номер 2 Мачей Янечко, играещия треньор на поляците, номер 17 Марек Вьосна, 6 Михай Собчак, номер 14 Бартош Клуге, капитан на отбора, 4 Матеуш Варзински, 8 Войчех Банашчек, 10 Аркадиуш Блашчек и номер 7 Рафал Мордон. Ето сега и първенецът на България, МФК Спартак Варна, с номер 1 вратар е Станислав Иванов, с номер 4 Мартин Великов, с номер 5 е един от най-опитните гръцки футболисти Константинос Папастатополос, 6 Станислав Джамбазов, номер 7 Павел Адамов, с номер 8 капитан на тима Калоян Цветков, номер 11 Илиан Илиев, номер 12 е титулярният ни вратар Добромир Господинов, 19 е Станислав Николов, 22 Иван Мартинов, наставник на нашите шампиони, национален селекционер е Симеон Христов. Сега снимка между двамата треньори. Симеон Христов сподели сутринта, че може да се появи в игра, явно няма да се появи. Ще остане само на скамейката да дава указания на своите играчи. В момента съдийски състав и двамата капитани Калоян Цветков и Бартош Клуге теглят жребия за кой отбор в коя половина ще бъде, и традиционната снимка за спомен между капитаните и съдийския състав. Повтарям още веднъж, отборът на МФК Спартак Варна в първия си двубой от програмата с нощи победи с 8 на 4 Академия Спартак Москва до 23 години. Виждате как се надъхват сега Силесия, по същото време това правят и нашите първенци от Спартак Варна. Отново вятър тук. Така, усилва се на моменти, което сигурно ще попречи да покажат максимума от себе си. Поляците с две загуби до момента, но както разбрахте и от нашия гост коментатор, това по никакъв начин няма да им попречи да направят и да дадат всичко от себе си за отлично представяне, въпреки отсъствието много важна липса на титулярния техен страж Андре Паул и национален вратар на Румъния, който заради контузия в глезена се завърна в северната ни съседка за по-сериозни процедури. Снимка за спомения на нашия шампион, който го очаква изключително важно предизвикателство само след две седмици в португалския град Назаре, поредно участие в шампионската лига. Така вече всички тези формалности са преминали и сме готови за начало на първи сирийски сигнал, който Стоян Димитров трябва да даде. Да видим титулярите, с които започват. На вратата за МФК Спартак Варна с номер 12 започва Добромир Господинов, с номер 6 Станислав Джамбазов, 4 Мартин Великов, с номер 7 Павел Адамов и капитана Калоян Цветков с номер 8. Поляците, виждате
правят веднага стена преди началния удар, тъй като това е една от добрите възможности да се обстрелва противниковата врата. При липсата на друг страж, там е с номер 22 Пьотър Левандовски. Казахме вече братовчет на легендата на Байер Мюнхен, Робърт Левандовски. С номер 2 мача е Янечко, играещия треньор. С номер 14 тук е и Бартош Клуге. Останалите са Аркадиуш Блашчек. И доколкото виждам от тук, Рафал Мордон с номер 7. Така очакваме първия сирийски сигнал. Ето го и него. Възможност сега още в първата секунда за МФК Спартак. Отказаха се. Кога Цветков реши да играе технично с Мартин Великов, който сега опитва задна ножица, макар и не точно. Е аплодиран от своите съборници за старанието. Пошегувахме се преди малко, като казахме, че проблемата в състава на Селесия е стражия Пьотър Левандовски, който допусна много грешки в двата двобоя на Селесия и много попадения след контузията на Андре Пао. Капитанът Клуге сега. Бойчик Банашчек играе последен в отбраната на Селесия. Сега той с топката, удар. Много неприятен е кошет главата на Джамбазов и внимаваше там нашия вратар Драгомир Господинов, който изпъкна с няколко авторитети намеси при успеха на нашия шампион срещу младежката формация на Спартак Москва. Първият го удар от сега и много опасен удар от въздуха, много добро воле на Аркадиуш Блашчек. За наша радост премина покрай вратата на Спартак. Отново силен порив на вятъра. Изчакват сега да се позиционира по-добре своите съборници Господинов към Мартин Великов. Той е атакуван доста грубо. Излишна грубост от страна на Аркадиуш Блашчек. Сега се извинява на Великов. Надяваме се, че няма нищо сериозно. Възможност сега за Мартин Великов. Да изпълни това статично положение. Виждате, правилата в плажен футбол позволяват при всяко нарушение противниковия отбор, който е потърпевш, да изпълнява като пряк свободен удар. Сега Мартин Великов срещу Пьотър Левандовски, макар и от далечна дистанция. Хубав изстрел. Може и малко по-плътен и по-силен да бъде. Добре застана с тяло тук Великов. Успя да отнеме топката. Отличен пас от страна на Павел Адамов. Възможно сега и за Великов, но този път Левандовски показа така доста добър рефлекс и хокиен прием с крак. Успя да отбия топката, която бе насочена към неговата мрежа. Сега бърза да хвърля към Блашчек, който е в предни позиции. Яничко е оставен сам. Господинов боксира. Няма нарушение сега. Мартин Великов. Не се разбраха с Мил Павел Адамов. Не се разбраха тук поляците. Да видим с какви смени. За сега само единични. Иван Мартинов се появява на терена с номер 22 на мястото на Адамов. Виждам, че сега за тъчнията е застанал Константинос Папастотопулос. Папи за по-кратко, който с огромния си опит със сигурност помага много на отбора на Спартак Варна. Ще повторя още веднъж, че другият
и другата голяма звезда в отбора на Спартак. Мачи Романеца Мачилка. Поради ангажименти няма да може да вземе участие в днешните два мача на МФК Спартак. Надяваме се за последния в неделния ден да го видим в игра. Много добре се представи той в първия двубой на варненския тим. Отбеляза два много красиви гола. Особено втория с зона на жица, което наистина показа красотата на плажния футбол. Сега двойна смена за поляците. Рафа Мордон ще влезе и веднага изпълнява страничното хвърляне. Доста балонно тук е това изпълнение на номер четвърти. Матеуш Вардзински. Никакъв шанс за успех. Мартин Великов и Цветков се поздържаха тук на терена. Отново Великов към Папи. Предпазливо започват. Иван Мартинов е забит точно пред вратаря Левандовски. Не успя по най-добрия начин, обаче да свали топката Мартинов. Тук много така рисковано връщане от страна на Цветков. Добре, че Господинов стъпи по-здраво там в това единоборство. Много Калвен Цветков. Папи последен сега в отбраната и сега вратаря Господинов търси далеч напреде. Тук се получи рикошет. Опита се тук да се изпроси нарушение в питния Иван Мартинов. Няма как да заблуди съдиите. Двойна смяна. Илиян Илиев се появява с номер 11. Със сигурност Симеон Христов ще даде шанс за изява на всички свои състезатели. Тук отново успя да се пребори там. Сега Илиян Илиев имаше възможност да стреля, забави се и бе блокиран. Добре, застана с тяло там Папи. Вече сме в средата на тази първа третина. Сега малко посничко изглежда. Все още няма нито една сериозна голова опасност и пред двете врати. Явно поляците си взели поука след двете загуби, където тръгнаха да се надиграват със съперниците. Сега влизат по-предпазливо. Доста нервен изглежда Иван Мартинов. Може и скоро да бъде декориран в жълто, за да се по-успокои малко. Мисля, че нямаше такова основание да се ядосва. Сега обаче футболист с номер 6 Михай Собчак има възможност да обстрелва, пряк обстрел на вратаря Добромир Господинов. Топката много рикоширана в последния момент. Господинов показа свои рефлекси. Успя да отклони кожаното кълба, което буквално влизаше под гривата му. Възможно сега за поляците Рафа Мордон добре свали топката. Не се разбраха там в защита. И опасен удар на Мордон, който облиза дясната града на българската врата. За наша радост от външната страна. Павастополус. Техничен удар сега на гръцкия футболист в варненския тим. Близко мина, но нямаше достатъчно сила. Сега
странично хвърляне полза на Селесия Полша. Така доста плахо начало и за двата отбора. Може би тактика. Сега Адамов в предни позиции спря с гърди, но не по най-добрия начин. Топката отново е владение на Селесия. Аркадиуш Башчек. Опит за атрактивно изпълнение. Напуска Рафа Мордон. В игра се връща опитния Янечко. Влиза и Войче Банашчек. Мартинов сменя в предни позиции Адамов. Още трима са готови да влязат в Спартак. И чаква Симеон Христов. Много силен вятър тук. Падна там играч на Селесия. Няма селийски сигнал. Продължава атаката на Спартак и превива се там. Аркадиуш Башчек. Така малко по-артистично, отколкото трябва. Безпряна играта, но не мисля, че има нещо сериозно. Сега би трябвало да в духа на фейерплей топката да се върне във владение на МФК Спартак. Правят го полските футболисти. Наистина адмирации. Така утихна вятъра сега и възможност за двата отбора в последните 3 минути на тази първа част от двобоя да стигнат до попадение и поне да създадат голова опасност, тъй като това е може би най-слабо резултатния матч до момента от началото на турнира. Загуби топката сега Иван Мартинов и Янечко добре прибра топката тук, успя да финтира Николов и основно Янечко, макар и по-бавен, с огромния си опит и доброто си заставане компенсира бързината си. Или по-точно липсата на такава. Мартин Великов отново в игра с номер 4 за българския първенец. Сега започна да се надиграва там. В опасна близост до вратата. Отново пас към него. И след рикошета топката излиза в ъгъл в удар. Смяна Станислав Джамбазов. Отлично изпълнение на Станислав Джамбазов. Топката премина буквално на сантиметри покрай гредата. Грубичко. Тук бе капитана Бартош Клугия влезе в краката на Константинос Папастополос и чукме селийския сигнал. Не е доволен капитана на поляците, който сега напуска терена. Ще бъде заменен от номер 4 Матео Жвардзински. И сега гръцкият футболист ще има възможност да обстрелва Левандовски с оглед на много малкото такива възможности. Възможно е най-сетне видим и попадения в тази първа част. Аз поне не си спомня от началото на преварата да има третина завършила при нулево равенство. Това най-вероятно ще бъде първата. Голяма засилка за Папи. Видим дали ще успее да нацели добре топката. Внимание, Папастополос. Много силен удар, но и неточен. Встрани от вратата на Левандовски. Сега виждам, че е беззаменен Папастополос и кръв по крака му. Значи доста сериозно е пострадал при този сблъсък с Клуге, който дори успорваше, че има нарушение. Доста груба проява. Рядка така до момента нямаше много твърди единоборства, но в рамките на нормалното. Последна минута на тази първа част между МФК Спартак
Варна и Селесия Полша 0 на 0. По една опасност и пред двете врати. Обратен тъч сега. Дава главния съдия Стоян Димитров. И може би последна атака за МФК Спартак в тази първа част. Господинов към Мартин Великов, който може би най-много предстоя на терена през първата третина. Успя Блашчек все пак. Яничко затворен тук от двама футболисти на МФК Спартак, но успя се измъкне. Възможност и за поляците сега. Господинов бърза напред към Мартин Великов и в тези последни секунди Яничко успорва, но много близо бе. Първия рефер на двобой и отсъжда нарушение на Яничко срещу Мартин Великов, така че още една последна възможност за домакините. Виждам се и капитана Калоян Цветков, ядосан напусна терена. Да видим кой ще изпълни. Мартин Великов се наглася топката. По диагонала, вдясно от страната на Левандовски, но удобна възможност за варненци. Да видим сега Мартин Великов срещу Пьотър Левандовски. Шут и топката минава под плонжа на вратаря. И в тези последни секунди на тази първа част най-сетне падна и попадение, както и предположих, след поредната неубедителна намеса на Пьотър Левандовски. Не беше особено силен удара, не можа да прецени и топката мина под плонжа му. Така че МФК Спартак Варна повежда с 1-0 с попадението на Мартин Великов в последните секунди на тази първа част. Да видим сега ответния удар на Селесия. Яничко ще има възможност от при изпълнението на началния удар да обстрелва вратата на Господинов. Реши да комбинира. Задна ножица на Блашчек. Неточна. Още 10 секунди до края тази третина. И в този момент получава последния серийски сигнал на първата част за двубоя между МФК Спартак, Варна и полския Селесия. Варненци борят с 1-0 след попадението в последната минута на тази третина на Мартин Великов. Много спокойни са и в двата щаба. Поляците няма какво да губят, като до момента, вече ви казах, има две поражения. Докато за МФК Спартак матчът е от голямо значение да продължат успешното начало. Интересен разбор в българския първенец. Излишно напрежение, поне според мен. Поляците поне не виждам да има някакъв разбор. Маче Яничко сега извари папката си и чертае някаква схема. Явно ще допитат някакво тактически заучени комбинации. Наистина няма какво да губят. Още повече те съсредоточават своите усилия изцяло в вътрешния шампионат на Полша, тъй като тази година няма да участват в евротурнирите. Виждам, че и публиката тук на плажата Вица във Варненския район Спарухо се е поувеличила. Слънчево време. Така, доста травми виждам тук в по краката на футболистите на МФК Спартак. Имаше уточнение дали е имало нарушение при попадението, което реализира Мартин Великов. В крайна сметка единодушно се и съдите, че е имало такова.
Край на почивката и начало на втора част между отборите на НФК Спартак, Варна и Селесия Полша. Шести матч от програмата на третият международният турнир по плажен футбол Варна International Beach Soccer Cup 2019, който наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. Тук е момента да припомня, че в следобедната ни сесия от 17 часа, ако разбира се атмосферните условия, така надяваме се да позволят, въпреки прогнозите са доста лоши за дъжд и още грамотевици евентуално, надявам се да не се сбъднат и да видим отново тук прекрасни условия за поредните два двобоя от програмата. Сега хубав удар на Рафа Мордон. Смяна на вратата е извършил Симеон Христов. Другия вратар се появява. Рафа Мордон сега извика силно и падна на тревата. Спря за момент да играе Павел Адамов. Футболистите с номер 7 от двата отбора. Така Левандовски в крайна сметка и той е доста изнервен. Нямаше умисъл в действията на Павел Адамов. Поредното така изсипане, балонно центриране пред вратата на ФК Спартак. Да видим Станислав Никол с номер 1 как ще се справи сега след стабилните намеси на титуляра Добромир Господинов. Останалите за българския шампион с номер 5 Константинос Папастопулос, капитана с номер 8 Калоян Цветков, 7 Павел Адамов. И с номер 19 Станислав Никол. Сега възможност след оцеленото нарушение да видим първата намеса на Станислав Иванов, вратаря на МФК Спартак Варна, срещу него с номер 7 Рафа Мордон. Или не, това бе изпълнението на Марек Вьосна. Много несериозно изпълнение. Крайно неточно и доста слабо като сила. Отново неразбирателство в нашия лагер. Възможност сега за поляците. Паса е към Рафа Мордон, който определено е най-опасният играч на Селесия. Не успя сега да се подготви за задна ножица. Добре бе избутан тук от Станислав Николов. Неточен пас, пореден на Левандовски. Подаване сега на Станислав Иванов. Постепенно навлиза в ритъма на двобоя той. Не бе много сигурен в изявите си в първият двобой. Надяваме се сега да бъде по-стабилен. Папи. Опита отдалече, но не му се получи това изпълнение. Двойна смяна в отбора на Селесия. Завръща се капитана Клуге. И Блашчик. Един от големите дразнители за противниковия отбор. Вясна. Излиза тук не особено добра намеса. Успя да стигне от топката. Нарушение сега на Калоян Цветков. Не са съгласни тук с това отсъждане. На втория рефер в двобоя и Рафа Мордон отново ще има възможност да обстрелва Станислав Иванов. Определено има много силен и плътен удар и трябва да се притеснява стража на варненци, да видим. С оглед на това, че няма много голови възможности, всяка една такава остатично положение трябва да се възползва по най-добрия начин.
Рафа Мордон. Шут на поляка, много опасно премина топката, близко до дясната града, но за късмет на нашия вратар в аут. Цветков сега опитва да изненада Левандовски. Не е лишен от логика с оглед на слабите на Меси. Блашчек, поредната провокация. При всеки допир се опитва да си изпроси нарушение. Сега Мартин Великов не успя да поеме добре топката и възможност за атака на Селесия. О, тук много грубо влизане на Блашчек. За пореден път буквално прегази Станислав Иванов. Определено трябва да бъде предупреден Аркадиуш Блашчек. Все пак това е приятелски турнир. Трябва да се предпазва вратаря в такива единоборства. Но и какъвто да е турнир, не можеш толкова грубо да влизаш. Дори не видях и да си извини. Определено много неприятен играч в облица с номер 10 червено Аркадиуш Блашчек. Дали ще стреля оттам? Опита се, но не точно. Важно е, че по-добре след тежкия сблъсък с Блашчек. Яничко. Добре се намеси тук Иван Мартинов, успя да отмеки. Двама на един сега чистено преимущество. Добре смени посоката. Засуети се обаче. И трима футболисти на Селесия го пресираха. Отново нарушение на Блашчек. Мисля, че прекалено голямо търпение проявяват към него съдиите. И сега капитана Калоян Цветков ще изгради така наречената фуния, където ще заложи топката, за да обстрелва Левандовски. Една от малкото възможности за директен обстрел и добра видимост сега и за Левандовски, който отново според мен не е в центъра на рамката на вратата, но той се знае най-добре. Да видим сега изпълнението и на Цветков. Много добро изпълнение. Градата спасява този път Селесия. Далеч от топката е плонжирал Левандовски. Шанс за него и за полския тим. Бързо! Яничко напуснал е сега вратата. Ще успее ли Мартин Великов изпълни така странична ножица, но не се получи. Мартин Великов сега добре гардира топката, притеснява там от Яничко. Станислав Иванов към Мартин Великов. Реши да стреля сега, малко изненаващо. Топката бе спорна върната към него. Яничко към Клуге. Левандовски поредно хвърляне напред към капитана си и поредно неточно. Мисля, че големи проблеми ще имат Селесия, ако останат само с Левандовски, ако титуляра Андрей Пао не се възстанови. Със сигурност не се намира в най-добрата си форма. Петър Левандовски е най-слабото звено в полския тим. Сега за пореден път футболиста с номер 10 Аркадиуш Блашчек мисля, че е време да бъде предупреден вече.
репликата бе към Иван Кирилов, но той не реагира. Да, ето, разбрахме, че Димитрина Милкова, преследващо нарушение на Аркадиус Блащик, със сигурност ще реагира. Мисля, че е време. Наистина доста провокативен играч, да. Сега отново възможност за Калоян Цветков да устрела най-слабото звено в полския отбор, Пьотър Левандовски. Но за негов късмет топката е извън очертанията на вратата. Мартин Великов. Добре се измъкна, стреля и с рикошета. Топката много опасно минала на пречната града. Пореден шанс за Левандовски. Мартин Великов. Къса се оказа тази топка. Игра в тяло на Цветков срещу Вьосна. Превила се, държи се за рамото. Мисля, че също нямаше... Доста преиграва част от играчите в червено през босъците. Да, няма нищо, изправи се. По-скоро като чули Цветков пострада повече в това единоборство. Крайна сметка отново. Сега хубав удар, но добре бе насочен, но право в обсега на... Отново добра намеса на Станислав Иванов. Матеуш Вардзински бе този, който изпробва рефлекса. Футболиста с номер едно. Центриране. Сега тук бе оставен непокрит Рафа Мордон и виждате какво прави при първата му създадена ситуация. Рафа Мордон изравнява резултата в средата на тази втора част. МФК Спартак Варна, Селесия Полша 1-1. Много внимателни трябва да бъдат към футболиста с номер 7, който възможно сега за ответен удар на Спартак. Адамов ще вдигне топката на капитана Цветков. Забави се Цветков. Бързо бе атакуван от Блащик. Който за пореден път сега преигра ситуацията. Доста ми се наби в очите Блащик и лично аз, ако бях рефер до сега, със сигурност щях да го отстраня. По-толерантни са реферите. Адамов сега отстъпва мястото си на Иван Мартинов. Чух преди малко една реплика подхвърлена в българския лагер, че много статично играят часто играчите и всеки чаква другия да свърши основната част. Това отговаря на действията, които се случват на терена. Блащик сега. Много слабо изпълнение. Джамбазов също, който след като пропусна миналата година, надявам се тази година да има повече принос. Великолепно изпълнение на опите Иван Мартинов. Може би един от най-красивите голове на турнира. И отново извежда МФК Спартак напред в резултата. 2-1 за българския шампион. Ето сега виждате как отива да благодари за асистенцията на Станислав Иванов. Наистина много хубаво подаване. Отлично намери топката от въздуха Иван Мартинов и никакъв шанс за Левандовски, който така и не разбра какво става. Рафа Мордон сега опасност и отново изравнява резултата. Много бързо. Голмайстора на поляците показа, че наистина шега с него не бива. Колко трудно стигат до попадения футболистите на Спартак и колко лесно веднага допускат такова. За съжаление, разбира се. Папастопол сега се е появил на терена. Джамбазов ще опита сега.
от начален удар, да. Важно да оцели очертанията на вратата. Прави го и страхотно изпълнение на Джамбазов. 3-2. Започна вече да се получава матч. Левандовски. Няма смисъл да коментирам изявата му случая. Макар че удрът наистина бе много хубав, платен, в ъгъла насочен. Така че видяхме три попадения в рамките само на около минута. Живна малко. Двобоят сега обаче да внимават с Мордон. Този път много бързо Мартин Великов успя да го пресира. Стреля и така, макар и нескопосана, все пак намеса на Левандовски. Успя да избие топката с гърди. Папи добре проби по дясното крило. Иван Мартинов там срещу него Вьосна. Силно се повери топката. Подготвя се четворна смяна в състава на Селесия. Отново към схема 2-2 преминаха поляците. Много висока, трудна топка бе тази за Мартин Великов. Успя да отиграе той, макар че насочи в страни от вратата. Вьосна връща към вратаря. Янечко. Слаб удар на Янечко. Отново Мартин Великов възможност да стреля. Не, комбинира с Папи. И тук не се получи подаването. Илиан Илиев сега за мен е Мартин Великов. Подаване на Янечко с глава към Станислав Иванов. Върнаха се обаче поляците този път. Обързо. Успокои се вече. Станислав Иванов започва да подава по-перспективни топки на своите съборници. Да се отпусне малко. А определено този голов пас, който даде на Иван Мартинов, ще му вдъхме така самочувствие, необходимо. Павел Адамов. И сега отлично изпълнение отново на Джамбазов. 4-2. Отново не разбра какво се случва. Петър Левандовски. Определено можем да кажем, че тази втора част доста по-интересна. Вече видяхме и 4 попадения в нея. След само 2 в първата. Така трябва да се успокоя футболистите на МФК Спартак. А Селесия е на път да претърпи трето поредно поражение в турнира. Да видим сега дали отново Рафа Мордо. Не. Този път Вьосна ще стреля от началния удар. Не. Изпълнението бе на Миха и Сопчак. Също толкова не точно. 3 минути до края на тази втора част, която определено преминава под надмощието на МФК Спартак. Единствената грешка бе така, подценяването на изпълнението от Рафа Мордон, който отбеляза втория гол за поляците. Без фал! Добре, даме! Нямаш работа там, папка! Янечко. Отива, даме! Към Варзински. Добра намеса сега на нашия вратар. Илиан Илиев добре се пребори тук за тази топка. Успя да я стигне и добре обърна посоката. Идеално извежда Станислав Николов. Той обаче се затвори малко в гъла и сега връща доста опасна. Варзински. Към Войчек Банашчек. Напред е Сопчак. Бори се там с двама футболисти на МФК Спартак.
крайна сметка капитана Цветков успя да изчисти. Навлизаме в последната минута на тази втора третина. Тук не се разбраха двамата с Цветков и вратаря Станислав. Попречиха си по-скоро, колкото си помогнат. Стой така! Стой, Рамбо! Стой, не мърдай! Стой! Бърдзински. Опитват се да изтеглят футболистите на Селесия, играчите на МФК Спартак, обаче чуват и указанията на Симеон Христов да не. Този път добър контрол на топката, добра техника показа Станислав Николов. Добре и насочи, но над градата. Последна минута на тази втора част. Тук не успяха да спасят топката и ъглов удар полза на Селесия. Нямаше играч в червено там. Ще успее да се пребори там с двама футболисти. Успя да отнеме топката Станислав Николов към Адамов, който стреля веднага и топката облиза левия страничен стоп. Добра комбинация между двамата. Хубав удари на Адамов. Рафа Мордон много силно си повери топката. Възможно сега да Адамов с пета се опита технично, но пясъка тук няма как да предвидиш какво ще се случи. 10 секунди. Мордон буквално отново бе затруднен от неточното подаване на Левандовски. Станислав Иванов към току-що влезлия Иван Мартинов, който с сирената обстрелва вратата, но неточно така. Втората част приключва при резултат 4-2 за българския шампион ФК Спартак Варна срещу полския Селесия. Определено повече футбол, повече попадения и повече емоции за зрителите. Така остава да видим в последната, трета част. Дали ще продължи в същото темпо. По-спокойни са вече в лагера на МФК Спартак. Сега виждам, че Симеон Христов ще може би смени тактическата постройка. Обяснява на своите играчи на дъската как да противодействат по най-добрия начин. В случая поляците почиват просто. Така, основното, което разбрах, което обяснява и Симеон Христов, е да няма свобода и свободни пространства за опасни пасове на съперника. И след отнемането на топката, бърза атака. Това са указанията в основни линии. Успях да чуя какво каза наставникът на Спартак и национален селекционер. Прекрасно условие тук в този съботен почивен ден. Увеличи се публиката, но не е достатъчно. Явно, както си говорихме преди малко, почивния ден, повечето от любителите на спорта и на плажния футбол по-специално предпочитат да си почиват вкъщи и да наблюдават в ефира на BioAmbi Action TV третото издание на международния турнир по плажен футбол Varna International Beach Soccer Cup 2019, който се промежда с изключително съдействие на община Варна, дирекция спорт. Добро начало на сезона на плажните спортове и един хубав плажен уикенд за вас, уважаеми зрители. Надъхва ги сега наставникът на поляците. Отново не е разбрал нещо Аркадиуш Блащик. Той е в другата четворка, но явно много му се играе. И топката е във владение на българския първенец. Повтаряме съдиите Стоян Димитров, Стефан Димитров и Димитрина Милкова, а Иван Кирилов, нашия международен рефер, е време извервач. Отлична възможност за
Константинов с Папа Стопило сега да стреля от началния удар. Мартин Великов ще му подхвърли топката да видим. Не, решиха да комбинират. Много добре насочено. Не знам дали беше подаване или удар. Великов се втурна на втора града и ако бе засекал топката, сигурно ще достигне попадение, но добро изпълнение определено на Джамбазов, който вече явно намира верния ритъм и първият двубой се разписа. Днес отново на два пъти бе точен. Отново треньорска, вратарска смяна, простете, в отбора на ФК Спартак. Завръща титуляра Добромир Господинов. Сега обаче се забави Джамбазов и фаулира Марек Вьосна. Освен Господинов, казах вече Папастопулос номер 5, Джамбазов 6, Великов 4 и Иван Мартинов 22 започват за МФК Спартак тази трета последна част. Поляците, единственият вратар Левандовски, голмайстор им Рафа Мордон с номер 7, Марек Вьосна с номер 17 и номер 4 Матеуш Варзински. Виждам, че играещия треньор Маче Янечко дава указание сега. Не е доволен как влязоха неговите момчета в тази трета част. Марек Вьосна срещу Господинов. Отново стабилна намеса на нашия вратар. Мордон. Опитаха да направят двойно подаване с Варзински. Не се получи. Не им стигна терена. Виждам сега, че и Спартак преминават към така популярната схема 2-2. Джамбазов обаче бе затворен добре от Рафа Мордон, който отне топката и сега Левандовски я хвърля далеч напред, където Стопол скача и изчиства извън очертанията. Отново се появи вятър. Без проблеми за Господинов. Така след тази бих казал комфортна предина от 2 гола, 4 на 2. Определено по-спокойно почнаха да разиграват футболистите на българския шампион. Варзински се опитва да притеснява сега, но също не рискуват поляците да ги пресират. Не от най-високите преси. Господинов сега добре успя да прехвърли Рафа Мордон. Технично изпълнение на Папастопулос. И този път спасяване от Левандовски. Едно от рядките негови такива. Тя бе и в него топката, но пълна смяна за МФК Спартак. Тройна е в полския тим. Рафа Мордон, макар и доста неудобна позиция, ще си опита късмета. Много високо и неточно. Така както се казва и на футболен език, ще се опитат може би и да затворят матча МФК Спартак. Не от най-убедителните преднина, но все пак 4 на 2. 2 гола са си 2 гола. Макар че има доста време до края на последната трета част. Поне не виждам от поляците някаква агресия или смяна на тактиката да хвърлят всички сили в атака. Капитана сега, Бартош Клуге, опита да изненада. Неточен мерник. Изминаха 3 минути от тази последна част. Джамбазов отново с далечен пас търси. Гръцкият съседател, прекрасно центриране и хет-трик за Джамбазов. Още една красива комбинация. Джамбазов прави резултата 5 на 2 в тази четвърта минута на третата част. Хет-трик. Станислав Джамбазов превръща се в герой в този двобой, но трябва да отдаем заслуженото и на много хитрия и точен пас на Константинос Папастопулос, който буквално сложи топката на главата на Джамбазов и той направи по-лесното да я прати в мрежата.
Добре започва тази последна трета част на Спартак. Нова решителна крача към втората победа. Рафа Мордон запали гърба, бих казал, на футболиста на Спартак. Клуге. Левандовски. Не разбрахме дали удар беше това или подаване. Сега дига ръка, признава си Калоян Цветков. Аплодисменти. Влашчик изпълнява. Ще два сблъсъка тайби. Сега прекрасна възможност за Спартак. Цветков е сам срещу Левандовски и го преодолява с лекота. 6-2. За МФК Спартак. След грешката, която направиха поляците, повтаря се същия сценарий. Започват добре, държат се равностойно и накрая вече отстъпват. Ето е новата вратарска смяна. Завръща се отново Станислав Иванов. Прекрасна намеси на Добромир Господинов, но по-добре е да се дава шанси на по-младия Иванов. Сега матча Янечко ще се опита да върне попадение. Клуге. Към Яничко. И Левандовски отново реши да търси Блащик, който този път буквално бе прегазен от Цветков. В рамките на правилата, разбира се. Илян Илиев. Отново порив на вятъра. В сърце си помогна тук Аркадиуш. И не можа да бъде затворен от Николов. Опасен удар на Блащик, но за късмет на вратаря Иванов премина над градата. Но от малкото добри комбинации сега Адамов добре свали с гърди към Николов, но той не успя да завърти фалца и не се получи удара му. Без да блесят много, бавно и методично, шампионите на България да са на път да запиша втора победа в турнира и да запазя шансовете за първото място. В съдобената сесия на тях им предстои още един двубой. С тима на Молдова, много сериозен отбор, който също е с два успеха. А последният двубой на варненци е в неделния ден от 11 часа, последен в програмата на турнира срещу емоционалният тим на Динамо Батуми от Грузия, които след двата успеха днес претърпяха първо поражение. Сега Станислав Николов добре се пребори, успява за втори път да отнеме топката, стреля право в тялото на Левандовски. Прегоря тук и фаулира Войчек Банашчек. Пълна смяна и за Селесия. Завръща се Рафа Мордон. Върдзински. Банашчик. Оформи фонията и сега стреля доста силно, точно. Право в градата помага сега след удара на Варзински. Много силен шут, плътен. И от сравнително близка дистанция нямаше как да реагира там по-добре Станислав Иванов. Силни минути за поляците сега. За около минута три удара по посока на вратата на МФК Спартак. Ясно е, че ще се борят до края. 6 минути до края на тази среща, която е шеста от програмата на турнира. Добре се справиха тук варненци. В отбрана Иван Мартинов сега изчаква. Ще бъде убито темпото, забавено да може да се извърши смяната. Папастопулов се връща на терена за сметка на Илян Илиев. Мартин Великов е забит в дълбоко в защитата на поляците. Капитана Цветков сега получава.
Собчак и Варзински са хората в предни позиции за Селесия. В отбрана са Рафа Мордон сега, който владява топката и връща към своя вратар. Всяка намеса на Рафа Мордон. Така. Да, тук да, не успя да овладее по най-добрия начин топката Станислав Иванов. Не са доволни от отсъждането, но и жълт картон получава сега Мартин Великов за оспорването, но доколкото виждам от тук е извън очертанията. Има основания и сега Рафа Мордон. Прекрасна възможност за него. От тази позиция рядко пропуска футболиста с номер 7 в червено. Но, Станислав Иванов още малко по-стабилен. Сега обаче пък има възможност да се реабилитира за несигурната си намеса. Няма нищо, като му дадат. Какво ще стане, като му дадат картон? Рафа Мордон срещу Станислав Иванов. Една от малките възможности за Селеция. Да видим голмайстора на поляците. Няма какво да кажем. Опитен играч. Прави резултата. 6-3. Хетрик за Рафа Мордон. Хетрик и за Джамбазов. Определено. Не, аз почвам да обиждам. Това ще го викнеш да изгонят. Аре, малко се съобразяваш. Ще бъде повторен този начален удар. Малко излишни емоции тук в лагера на Спартак. От страна на Мартин Великов. Бе предупреден сега от международния рефер Иван Кирилов. Няма нужда от такива задълбавания. Би трябвало да се съсредоточи върху играта. В крайна сметка ситуацията отмина, въпреки че допуснаха попадение. Стават такива грешки. Трябва да успокои нервите Мартин Великов. Винаги са лош съветник. Сега обаче втора възможност за МВК Спартак. Съветва се Цветков или Папастополус. Няма да стреля, не. Предостъпи правото на гръцкия футболист, който трудна позиция, много добър удар отправи в обсега на Левандовски. Пуснаха сега по-свободна игра реферите на този двубой, които мисля, че до момента всички срещи се справят на перфектно ниво. Все пак да уточним, че и те са хора, понякога грешат. Виждаме какви грешки стават и в Шампионска лига. Камо ли тук. Сега обаче много хитро тук с тяло Папастополус успя да блокира Рафа Мордон, който не е доволен определено, но много трудно се пази такъв играч. Крив като Рафа Мордон. Марек Виосна попреигра тук, но получи нарушение. И в крайна сметка, след няколко изнервени ситуации, Мартин Великов бе заменен. Да се по-успокои малко. Марек Вьосна сега ще използва възможността да стреля и не точно над градата. Отлична възможност и прекрасно изпълнение на Иван Мартинов. Който се разписа за втори път в този двубой. След отличното подаване, втора голова асистенция. Сега отново ще получи поздравление от голмайстора. Иван Мартинов, Станислав Иванов, браво, добре го намери.
буквално на втората града, но тук отново проспа цялата ситуация Левандовски за пореден път и резултата става 7-3 в полза на ФК Спартак срещу Силесия. Последни минути на този двубой, в който според мен вече всичко е ясно. Шампион на България ще запише втора победа. Рафа Мордон сега, добре блокиран от Джамбазов. Така и страстите се поуспокоиха вече. Напълно излишни нерви. Сега добре бе блокиран там Папастополус и в опита си да върне към Станислав Иванов. Извари топката и за очертанията на терена. Три минути до края. Възможност за Силесия да направи поне загубата си малко по-почет. Но отново Рафа Мордон е потърсен. Поредица от рикошети там. И отново Рафа Мордон. Топката му бе отнята от Калоян Цветков. Бе закачен сега, без умисъл, разбира се. Левандовски, пореден точен пас. Наистина, много здрави нерви трябва да има наставникът на полския тим, за да издържи проявите на Пьотър Левандовски с номер 22. Може би пък и до сега не са му давали възможност за изява. Сега получава такава с оглед на това, че е резерва на абсолютният титуляр и национална Румъния Андрей Паул. Това си проблеми на полския тим. Се връщаме на терена, където капитанът Цветков сега разиграва с Джамбазов. Спокойно вече с тази комфортна преднина от 4 гола. Отличен матч за Джамбазов. Хетрик. Добре премина веднъж. Блащек. Продължително задържа топката към Иван Мартинов, който сега връща към Папастопулс. Той към Цветков. Малко повече от минута до края на тази среща. Отново не мина паса, но пък добре се пребори Джамбазов. Отне топката. Похвално старание на Станислав Джамбазов. Мартинов сега опита се да свали топката, но тук се усетиха поляците и успяха да реагират. Затвориха играта на футболистите на МПК Спартак. Иван Мартинов сега към Цветков бе оставен сам. Подаването обаче се оказа малко по-дълго. Добре се измъкна там Цветков. Не успя обаче да подаде решителното последно подаване. Рафа Мордон вижда от каква позиция стреля. Буквално нуля въгъл. Не пропуска да обстрелва, но Папастополус добре застана на пътя на топката. Мордон центрира. Илия Илиев добре се намеси. Левандовски този път внимаваше. Технично отиграване тук на Аркадиуш Блащик. Близко бе до попадение. Последни секунди на двобоя Иван Мартинов. Илия Илиев е оставен сам. Добре комбинира с Станислав Николов. Възможно сега на ударът му бе слаб. Варзински забави се. Трябваше да изчака Блащик. Поредица от грешки там. Иван Мартинов добре финтира. Възможно да стреля с финалната сирена. Но добра намеса тук на Левандовски. Така заслужено отборът на МФК Спартак Варна, шампион на България, стигна до втори успех в турнира. 7-3 убедително срещу Силесия Полша, за когото това пак бе трета загуба и на практика ги свърля от битката за призовите места. Така че, уважаеми зрители на B1B Action TV, надявам се, че сте останали доволни това, което видяхте в поредните две срещи от турнира, които наблюдавате на живо в нашия ефир. А ние се разделяме за следобедната сесия, която отново се надявам да бъдете с нас от 17 часа. Поредни два мача от третия международен турнир по плажен футбол Варна International Beach Soccer Cup 2019. От мен Красимир Николов ви пожелавам приятни минути с нашата програма.